Здравейте, приятели! Отново ви приветствам на канала Вкусно Вали и днес отново на дневен ред е торта, която според мен е много лесна като рецепта, но резултатът е божествено вкусен. Тортата се казва ескимо, покрита е отгоре с шоколад, блатът също е с наситен шоколадов вкус и целият този шоколад много сполучливо обгръща невероятно пухкавият нежен лек крем, който се намира вътре в тази торта. Виждате как изглежда тази много-много вкусна торта. И без да губим време, сега ще мина към приготвянето на тази вкуснотия, като ще започна от блата. И за блата ще ми трябват следните продукти. 3 яйца, 140 грамма захар, 100 грама брашно, 80 мл студена вода, 30 грама какао, една чайна лъжица бакпулвер и щипка сол. Събирам заедно брашното, какаото и бакпулвера, разбърквам и най-накрая ще ги присявам към тестото. И разделям яйцата на жълтъци и на белтъци, които ще ги разбивам по-отделно. Слагам половината захар към жълтъци и започвам първо с разбиването на жълтъци. Разбивам и до пълното ступяване на захарта и като разтъркате тази смес между пръстите, не трябва вече да се усеща захар. Също така цялата смес става ето такава по-светла, пухкава, въздушна. Това означава, че Желтъците са готови, разбити, минаваме към белтъците, добавям щипката сол към белтъците и започвам също да ги разбивам първо на ниската скорост на миксера, после увеличавам скоростта и като се разпенят добре белтъците, добавям на порциики останалата захар и продължаваме да разбиваме, докато получим хубаво разбити белтъци като за целувки. И предполагам, че повечето от вас знаят какво значи добре разбита белтъчна смес. Първото условие и тук е да не се усеща захарта в сместа, а от там нататък самата добре разбита смес трябва да бъде много стабилна, устойчива. Ето погледнете и като раздвижа перката на миксера, сместа изобщо не се мърда. Сместа трябва да е лъскава, снежно бяла и много пухкава. От добре разбитите яйца зависи успеха на вашия блад. Сега добавям студената вода към разбития жълтък, разбърквам, получава си ето такава по-течна смес и към добре разбитите белтъци трябва да прибавим тези жълтъци. Сега включвам миксера на по-низка скорост и започвам постепенно на тънка струйка да наливам жълтъчната смес към разбитите белтъци и бъркаме на бавната скорост на миксера. Или просто можем да ги разбъркаме на ръка. Също така искам да кажа, че всички тези разбивания на яйцата може да се правят и с обикновен ръчен миксер. Може би просто ще ви отнеме малко повечко време. Буквално няколко минутки повечко. Ето такава смес получахме и сега към тази смес прибавям Пресявайки какаото, брашното и бакпулвера. И след като сме добавили всички сухи съставки към яйчената смес, започваме бавно и внимателно на ръка да вмесваме сухите съставки към яйчената смес. Това го правим, за да не нарушим цялата пухкавост на яйчената смес, за да остане тестото пухкаво и много нежно. Ето такова тесто си получава като шоколадов мус и готовото тесто трябва да прехвърлим във форма. Моята форма е с диаметър 20 см. На дъното съм сложила хартия за печени. Отстрани умишлено, когато пика блат за торта, никога не слагам хартия за печени, защото когато оставим непокрита страничната част на формата, тестото си надига по-лесно, тъй като Залепвайки по страните на формата, то си катери по-добре нагоре и си получава по-сполучлив блат. Блатовите изпечени по този начин стават по-равни. Се получава голяма гърбина в средата на блата. Няколко пъти завъртам сега формата с тестото, за да си разпредели равномерно тестото в форма да си пече в фурна загрята до 180 градуса за половин час. Може да проверявате и с клечка готовността на вашия блат. При това време си заемам с. Приготвянето на крема. За крема ми трябват 2 яйца, 50 грама захар, плюс 10 грама ванилина захар, 200 грама кондензирано подсладено мляко, 200 грама краве масло, 250 мл прясно мляко и 2 супени лъжици царевично нишесте. В тенджерка с дебело дъно слагам яйцата, сипвам захарта, добавям кондензираното мляко и добавям също така. Царвичното ни шесте. Всичко това много добре разбърквам. Ето така с тел, за да си получи гладка еднородна смес. В тази смес не трябва да има никакви бутчици. И след като направим гладката смес, прехвърляме я върху котлона, включваме котлона на ниската степен и започваме да нагряваме бъркайки и постепенно на порции добавяме цялото прясно мляко. Продължаваме да бъркаме. Сместа трябва да заври и в момента на завирането тя Започва да се сгъстява. И внимавайте да не изгори, да не полепне по дъното. Затова ви казах и да вземете тенджерка с дебело дъно. И след като се сгъсти, ето до такова състояние. места сваляме от огъня и прехвърляме в друга купичка. Погледнете тенджерката ми. Няма нищо изгоряло на дъното. Сега покривам все още недовършения крем с прозрачно домакинско фолио. Трябва да има директен контакт между фолиото и крема, за да не се заветря този крем и го оставяме да изтине до стайна температура. Сега се връщам към готовия блат. Ето така изглежда моя блат и трябва да го разрежа на два еднакви блата. Използвам ето това приспособление за разрязване на блат. И за да получа два идеално равни блата, аз срязвам и мъничко от горната част на блата. Ще използвам тази част за украса, ще ви покажа в края на видеото. И тук ето два идеално равни блата. Погледнете колко е нежен този блат, как хубаво се е изпекал. Оставям блатовите на страна, а изрезките, които съм получила, слагам в чопър, ще ги смеля, ще получа шоколадови трохи, които ще използвам за украсата на тортата. Не е задължително да го правите това, просто може да разрежете блата на две и така да сглобите тортата, но аз обичам блатовите да са идеално равни и за това ще използвам изрезките за украса. Сега се връщаме към крема. Кремът, който съм загърнала и съм го оставила на страна, вече е изтинал. И сега трябва да разбием маслото. 200 грама масло, то трябва да е меко. Разбиваме, за да стане по-пухкаво. И към това пухкаво масло, сега на порции, ще добавяме изтиналия сварен крем. Той след изтиването е станал по-гъст. Погледнете сега с каква консистенция е този нашия крем. И на порции постепенно добавям от този крем към разбитото масло. Продължаваме да разбиваме, вече докато прехвърлим целия крем към разбитото масло. И така ще получим окончателно кремът за нашата торта. Ето така изглежда готовия крем. Погледнете колко е пухкав, колко е красив, невероятно вкусен е и може да се използва и за други торти. Този крем той е универсален, чудесен е за еклери и преди да сглобим тортата ще направим и малко течност за сиропиране на тортата. За целта вземам 2 чайни лъжици от кондензираното мляко и разреждам с вода. Около 150-200 мл водичка наливам към кондензираното мляко получавам сладка течност, с която ще сиропирам блатовите. Отново съм подготвила формата, цялата е покрита с хартия за печени и връщам вътре първия блат. Започвам да го сиропирам с нашата сладка млечна течност и след като сиропирам целия този блат, отгоре слагам крема. Тъй като имаме само два блата, това означава, че слагам и наведнъж целия този крем. И разпределяме равномерно върху първия блат, отгоре покриваме с втория подготвен блат и отново втория блат сирупираме с нашата сладка млечна течност. И след сиропирането. Аз покривам тортата с хартия за печени, дори използвам хартията, върху която съм пекла тортата. И прибирам в хладилника за около 3 часа, за да си стабилизира крема, хубаво да попие сиропа в тортата. След около 3 часа започвам да приготвям глазурата за покриване на тортата. За глазурата използвам шоколад, 100 г шоколад, 50 г прясно мляко и 25 грама краве масло. Слагам млякото заедно с маслото върху котлона и започвам да нагрявам масло. Слото трябва да се стопи и течността трябва да стане много гореща. С тази гореща течност заливам шоколада, оставям за няколко секунди и започвам да разбърквам, докато всичко това се привърне в лъскава, красива глазура. И сега изваждам тортата от хладилника, махам всичките упаковки, махам страните на формата и примахвам също така и хартията. И сега ще видите. Как изглежда тортата, след като я полея и с готовата вече глазура, започвам да изравнявам глазурата, избутвайки я настрана, за да покрием и страничните части на тортата. Работете по-бързо, докато не се е втвърдила глазурата. И така, помагайки си с шпатула, покривам цялата торта изцяло с, с шоколадовата глазура. Тук на този етап може изобщо да спрете с направата на тортата. Тя ви е окончателно готова, но от мен обещах ви един бонус, една украса за тази торта и сега ще я направим. Помните ли шоколадните трухи, които направих в началото? Добавям към тях малко кондензирано мляко и малко парченци масло, около 25-30 грама и започвам да разбърквам, докато стане сместа с текстурата на пластилин. Този пластилин може да оформим две провъгълничета, във форма на сладолет или директно, като мене, може да използвате форма за ескимо. Слагам в двете форми шоколадовия пластилин. Използвам и клечките за сладолет, за да прилича окончателно моето творение на сладолет. И прибирам сега за половин час в фризера, за да се втвърди. При това време ще разтопя малко шоколад на бързо. Слагам около 80 грама шоколад в малък сладкарски пош. Добавям към шоколада чая лъжица олио и това пакетче залива. Свряла вода, чакам да се разтопи шоколада. При това време нарязвам на ситно шепа ядки. Шоколадът ми вече се е ступил и слагам сладкарския пош в една чаша. В чашата наливам малко топла вода, за да не се втвърдява бързо шоколада. Изваждам от фризера в твърдените сладоледи и трябва да ги покрием с шоколад. За целта просто потапям в този разтопения шоколад и така си помагам с пакетчето, за да си покрия изцяло сладоледа с шоколад и прехвърлям или върху хартия за печене, или върху силиконово килимче. Във втората част добавям и натрушените ядки, разбърквам малко с течния шоколад и тук вече втория сладолед потапям в този шоколад с ядки. Той .е. си получава малко по-различен покритие с шоколад заедно с ядки. И чакам сега да си втвърди това шоколадово покритие върху сладоледа. Останалия е шоколад е така увивам пакетчето и завързвам, прибирам в хладилника за друг път. А с тези двата сладоледа украсявам нашата торта, която се казва Ескимо и се мисля, че изглежда много добре с този шоколадов сладолед отгоре. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и ако тя ви е харесала, аз горещо ви препоръчвам да пробвате тази торта. Тя е невероятно вкусна и съм сигурна, че тя ще влезе в списъка с любимите ви торти. Сега разрязваме тортата и поглеждаме какво се е получило отвътре. И докато вие се наслаждавате на тази гледка, аз да не пропусна да ви кажа, че у нези, които ще правят моята торта, знаят, долу в описанието под това видео. Аз както винаги ще оставя всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа, има над хиляда рецепти на канала Вкусно Вали. Абонирайте се и за втория ми канал. Готви, сваля рецепти с акцент и там има интересни рецепти. Оставяйте вашите коментари, слагайте по един палец нагоре, ако харесвате рецептите. Предполагам, че не ви е трудно. А това много помага за развитието на моите канали и много подпомага работата ми. Остава само да ви благодаря за това, че отново бяхме заедно, за това, че отново избрахте да гледате моя канал и моята рецепта и до нови вкусни срещи, до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали и на канала Готви с Валя рецепти с акцент. До скоро, приятели!